купуването и продаването на гласове е престъпление. Телевизия Европа, свободна зона. Сега много любопитен разговор, който ще ни въведе в нещо своеобразно, каквото е теорията, теоретизирането на впечатлението от това как се прави кампания по време на местни избори извън столицата. Взимаме Враца, защото моя гост е Александър Владимиров. Той е познато лице, иначе води предаване в телевизия канал 3. В случая той е като кандидат за общински съветник на четвърто място в листата на ГЕРБ във Враца, а по образование също много интересно, и го споменавам, социолог. Т.е. той има много интересно съсредоточаване от към три посоки на гледна точка към кампанията. Добре дошли. Добре заварили. Ако може да се сравнява кампания като тази в София с кампанията в град като Враца, голяма ли е разликата, особено що се отнася до политическия заряд? Като цяло няма особена разлика, защото местните избори, те като цяло се различават от всички останали. И то с това, че по време на местната кампания, на местните избори, хората очакват да чуят конкретни предложения за решение на конкретни проблеми. И някак си ми прави впечатление, че по време на местни избори хората се опитват да бягат от политическото говорене. Опитват се да бягат от идеологическо разделение на партиите и така нататък. Искат конкретни, да поставят конкретни теми и да чуят конкретни решения. Но по отношение на политическия заряд, с това се изчерпва общото между София и провинцията, така най-общо казано. Оттам насетне обаче, на практика, във всички останали сфери на разговор по време на кампанията, нямат нищо общо. Наистина нямат нищо общо кампаниите в София и кампаниите в малките градове. Например, да вземем чисто физически как се случва кампанията в провинцията. Местните медии никъде не са, нямат такова влияние, каквото имат националните медии. В София всички виждате как се прави кампания. През телевизора, най-общо казано. Хора, ходещи по дебати, ходещи по телевизии, участващи насам-натам. Централите на партиите съсредоточават огромна част от ресурса си да инвестират в телевизии, за да показват кандидатите си в София, в столицата. И в София, и в провинцията хората гледат национални телевизии. Най-много се влияят от националните телевизии, от национални медии. Местните медии нямат такова влияние. Тоест в градовете извън столицата е трудно да водиш кампания през медията, през телевизора, през радиото, през сайт и така нататък. Местните сайтове, да, имат своето влияние до толкова, доколкото като искаш нещо, някаква новина да пуснеш за себе си, като искаш някаква, много често се случва пък и опонентите да искат да напишат нещо за своите опоненти, не за себе си. Във Враца това се оказа очевидно голяма находка от страна, да кажем, на, аз не знам дали да споменавам партии, но опонентите, опозицията във Враца. Сложихме знак, добре, значи е можем да си говорим. Добре. Такава. БСП, ДПС, ВМРО, ако щете, очевидно са открили топлата вода във Враца и опита за компроматна война през местните сайтове, там им се струва, нали, нещо върха на гениалността в предизборната кампания, но истината е, че в провинцията кампания не се прави и не може да ти донесе нищо така. В провинцията кампанията може да ти се окаже успешна, когато си с хората, когато си сред хората, когато физически се срещаш с... И не е невъзможно, между другото. За този почти един месец, да, пространствата и обемите на позволяват да направиш. София, не можеш да се срещнеш с 1 милион човек в рамките на един месец, да поговориш с всички, да зададеш въпроси, да получиш отговор и така нататък. Плюсове и минуси на това. София, 1 милион човека,
очевидно водиш кампанията през националните медии, които са в София медиите, основно тук са базирани тези, които имат национални. Да не кажем изцяло, да. Така, разговора, опосредствания разговор през медии прави така, че пак водиш диалог, но го водиш с опонент или с журналист, ако той води диалог. Нямаш обаче пряко съприкосновение с избиратели. С тях не водиш диалог. И няма, и има много голяма дистанция между кандидатите и избирателите. Което обаче има плюс и минус. И плюс и минус, разбира се. Плюс е, че не могат да те вкарат в ситуация да си популист противно на волята си. Защото не е невъзможно. Минус е пък липсата на тази директност, която да направи емоционална някаква връзка. Докато в провинцията отиваш и се срещаш с избиратели. Там обаче ето това е проблема. Ти говориш, нали, представяш някаква програма. Те започват да ти задават въпроси. Стига ли се до абсурдни ситуации да не знаеш какво да им отговориш? Не защото не можеш, а защото отговора, който те очакват, е до такава степен вън от контекста, че... Ще ви дам един пример. Преди 6-7 дни бяхме в един от кварталите на града. Кампанията във Враца на ГЕРБ е такава, че всеки ден кандидата за кмет, който и до сега беше кмет на Враца, господин Каменов, и част от съветниците всеки ден се срещат на няколко места. Има големи организирани срещи с хора от кварталите, отделно от всички останали срещи, които се правят през деня. В една от всичките срещи ми направи впечатление, имаше един господин, защото формата е следния: кандидатите, кандидата за кмет и кандидатите за общински съветници, които са там, казват по няколко думи, след което минаваме точно в тая фаза, в която почват публиката, избирателите да задават въпроси, да питат, да казват, да коментират кое им харесва и така нататък, защото този кандидат в случая е бил кмет до сега, има какво да показва, работила и трябва да чуе обратната връзка, дали хората това им харесва, което е правено през тия 4 години, дали да продължава в тази посока, най-общо казано. Имаше един господин, който през цялото време пита някой нещо, той дига ръка и пита кога ще ни вдигнете заплатите. И ето това, за което питате. Не знаеш как да отговориш на въпроса кога ще ни вдигнете заплатите, и се опитваме под някаква, как да кажа, под някаква форма да обясним, че не е работа на кмета да вдига заплати и пенсии. И се оказва невъзможно да се обясни. Не можеш да го обясниш, защото след малко някой друг пита нещо и той човек пак пита. И казва, и ето пак да се върнем. Значи пак отказвате да кажете, че ни, значи вие политиците не искате да ни вдигнете заплатите, на вас ви харесва хората да живеем с ниски доходи, за да може вие да крадете или въобще някакви такива обобщения на тезите на една група хора. Сега. Виж колко интересно. Влизаш в такава ситуация и си казваш, какво да отговоря? Сега, ако кажа истината, няма да гласуват за мен, защото истината е прагматизиране на това, че не зависи от кмета. В тяхното, нали, представа и съзнание ще остане все едно бягаш от отговорност. Как да намериш баланса? За да намериш баланс, или трябва да ги излъжеш, което да е имитация на баланс, или трябва да си изработил такъв политически език, който да им каже едновременно и нещо, което да им хареса, като го чуят, и едновременно с това да им се казва истината. Ами, и сега какво? Абсолютно си прав. Проблема е следния. То оттам се поражда и това, което преди малко ти каза за популизма и така нататък. Отиването на избори, кандидатстването за каквото и да е, как да кажа, опитваш се да убедиш хората да ти дадат доверие. Но бориш се за доверието на избирателите. Да се доверят на тебе, ти да си този, който ще управлява обществения ресурс, ще управлява, ако щеш, цели процеси и така нататък. Не можеш да печелиш доверие, като лъжеш. Нали? Хипотетично. Не можеш да лъжеш някой и да очакваш той да ти се доверява. Или поне това няма да доведе до нищо хубаво в дългосрочен план. Тоест трябва да кажеш истината. Но както ти казваш, ако кажеш истината, защото да не се лъжем. Истината е, че първо този човек тотално няма връзка с
не разбира как се случват нещата и кой каква му е работата. Този човек е, да кажем, до известна степен необразован, до известна степен се асоциализирал, до известна степен е станал апатичен и слага всички политици под топ знаменател, като обобщение на политиците са те, които са виновни, че този човек живее така. Нали, той не си харесва живота и така нататък. Да, той си прехвърля вината за собствения неуспех, да. Личния, на политиците така е, въобще. Така е. И ти трябва ли да му го кажеш това, което, както ти каза, няма да му хареси, както знаем, нали, в крайна сметка се бориш да гласува за тебе. Или трябва да го излъжеш. От уважение, аз лично, не само защото съм кандидат за нещо и защото искам той да гласува за мен, а от уважение към този човек не ми е удобно и не бих искал да му казвам: господине, вие нищо не разбирате, трябва да седнете, да прочетете, да започнете да се интересувате, трябва да се образовате, трябва да станете, защото тук е мястото, което трябва да се случват тия процеси, нали, не на друго място. Не искам да го убия, още повече, че пък и, нали, не искам да го губя като избирател, но в същото време какво правя? Търся. Наистина, започвам да се напрягам, да намеря, сигурен съм, че има отговор, който хем да ме разбере правилно, хем да не го излъжа. Успявам до някъде да стигна до отговора, който в случая е следния. Общината не може да вдига заплати. Общината не може да определя какви ще са пенсиите на бабите и дядовците ни. Общината може да прави условия, инфраструктура и така нататък, условия, които да привличат инвестиции. И в последните 4 години община Враца в лицето на кмета Калин Каменов и на съветниците от ГЕРБ е успяла да създаде такива условия, защото вече се строят два огромни завода. Знаете ли, нали, знаете за завода Химко? Не може да не знаете Химко във Враца. Кой не е чувал за него? В него са, в най-добрите му години са работили 2300-2400 човека. В тези два завода, които в момента вече се строят във Враца, ще работят 2500 човека с минимална работна заплата 1000 лева. Чисто. До година подписваме договор с още две компании, за още два завода. Правя аналогията с Химко не случайно, защото Химко, много хора сега казвате, на времето, когато работеше Химко, Враца беше страхотен град. Сега там ще работят повече хора на минимална заплата, пак казвам. Разбират ли го това? Трудно го разбират, но като кажа, че работата на този, да се върна към господина, с който питаше за парите, като му кажеш на този човек, че общината не може да определя заплатите, той тръгва първо да се разсърдва, нали, да казва: а, ясна е работата, след което бързам да каже: но можем да правим така, така, така и така, че да привлечем инвестиции, и ние сме ги го направили. Идват инвестиции, идват нови заводи, това поражда конкуренция, тогава и където и да работите, вашия работодател ще трябва да ви вдигне заплатата, защото иначе ще отидете на другото място и той ще остане без работници и няма да може му работи фирмата. И се опитвам под някаква форма да обясня, че да, доброто управление на града, дало доброто управление на държавата, ще създаде условия, че доходите на хората да се вдигат. Човекът гледа много умно, вижда, че хваща някаква логика, успява да хване логика, няма довод срещу тези аргументи, изчаква няколко секунди, след което казва: е, да, ама това са някакви приказки, мене, т.е. кога, знаете ли кога ще ми се вдигне заплатата? Не, еми, значи нищо не сте ми казвам. Сега, другия вариант обаче, тук идва големия проблем. Тръгваме си ние оттам и човека не е доволен, че не сме му обещали да му дигнем заплатата. След нас обаче на другия ден идват БСП, идват ДПС, идват ВМРО. И какво казват? И те казват: разбира се, трябва да кажем, стига на кражбите, трябва да кажем, стига на ниските доходи, трябва да не спрем да се примираваме с гаврата на политиците, сякаш те, нали, не са политици, сякаш те не кандидатстват за същото. И му обещават на човека. Аз съжалявам и наистина, чак ми е малко обидно, че в тази кампания, аз си мислех, че вече сме 21 век, 2020 година. Никога не забравя. И наистина ми е малко обидно, че има хора, които ходят... В България сме между 17 и 18 век. Има хора, които продължават да правят кампания последния начин, с заплахи, с голи обещания. Във Враца и БСП, и ДПС, и ВМРО обещават безплатни детски градини, безплатен градски транспорт, високи заплати. Абе, каквото се сетиш, чак е обидно, че е възможно до ден днешен да има някой, който да по този начин да вярва, че може да печели избирателите. Единственият че сме 21 век, това са новините. И рекламите. Това сега ще ги чуем и се връщаме към разговор. Купуването и продаването на гласове е престъпление.